което знам. Но, сега ще ви разкажа една история. Така, това, Ивчо, после можеш да го направиш на клипче. Така, и когато бях на университет преди няколко месеца, дойде като гост лекция. Имахме гост лектори бяха дошли, които ми говореха за социални мрежи, за маркетинг и за така нататък. Единият от тях, му забравих името, но няма значение, ни говореше за TikTok. И ни говореше за това какво е приложението, как да се изкачиш в него и така нататък. Няма значение. Въпросът е, че като той ни говореше за TikTok, беше много интересно. Нещо обаче, което на мен винаги ме вълнувало е това, че това, което правя в момента, не знам колко от цялото това нещо ще ми помогне за в бъдеще аз да имам работа, да имам професия и да мога да правя нещо. И естествено му зададох този въпрос на това, че аз мога да работя с Photoshop, мога да работя с Premiere Pro, разбирам от аналитици заради YouTube, знам какво е да правиш график, знам какво е да работиш, и му обяснявам всички мои умения, които съм изградил и които съм научил благодарение на YouTube. И нещо, което много ми направи впечатление, е, че той човек ми каза: браво, че се занимаваш с това. Това е нещо, което не много хора биха започнали да се занимават с него и което е трудно. И ми каза, че ако човек като мен с нещата, които може да прави, дойде при него да си търси работа, ако се представи добре, винаги ще го вземе на работа. И това ми прави много голямо впечатление, защото аз де-факто не знам колко от нещата, които знам в момента, са ми полезни изобщо. И ще ми бъдат полезни.